Много вероятно е Дани Мини да стане твоята нова любима чанта. Стилна и елегантна, малка, но с удобно вътрешно пространство. Пасва на всеки туалет, може да я носиш с или без дълга дръжка, в ръка на рамо или през тялото. На сайта на zarenabex.com може да откриеш Дани Мини в 5 основни цвята, както и разнообразие от чанти, раници и аксесуари от новата колекция на Zarena.